Ще ви хареса. Нестандартно решение. Нестандартното решение се оказа шефът на новините на BTV Антон Хикимян. Той обясни преминаването си от журналистиката в политиката така. Решението съм го взел обаче напълно съзнателно, лично аз, и след време, което аз поисках да ми бъде отредено, за да мога да помисля, да преценя ситуацията. Всичко се случи миналата седмица. Имах лична среща с господин Борисов и лично от него получих поканата да бъда кандидатът на кмет на ГЕРБ. Получил съм уверението за това, че ще имам възможност самостоятелно да вземам решенията си. Обсъдили сме екип, стратегия, хора, които ще работим заедно, за това София да изглежда още по-добре. Антон Хикимян обяви и основните си приоритети, сред които са образованието и инфраструктурата в столицата. Разбира се, няма да забравяме големите инфраструктурни проекти, които трябва да бъдат довършени, които трябва да продължат да бъдат изпълнявани, за да може наистина да се превърнем в столица, която да докаже първенството си в европейските класации. Ще инспектирам абсолютно всички ремонти, но нека наистина, както казват колегите, нека първо да спечелим изборите. Хикимян ще бъде и водач на листата на общинските съветници, а спряганият доскоро за фаворит на ГЕРБ като кандидат кмет Георги Георгиев остана втори след него. Той коментира номинацията така. След като най-върлият ни критик прие номинацията да бъде кандидат за кмет, очевидно е, че сме на прав път. Какви са гаранциите за обективността на медията, в която само допреди два дни Хикимян отговаряше за съдържанието, беше един от най-често задаваните въпроси към кандидата за кмет на ГЕРБ СДС. Подчинява ли сте редакционната политика на BTV на партийни интереси, след като сте кандидат за кмет от тази партия? Сигурен съм, че това е основното съмнение, но дори като въпрос е обидно. През целия си път съм стоял твърдо зад принципите на журналистиката през целия си път. И мога да ви погледна всеки един вас в очите, да го видите и да го прочетете. Не съм се съобразявал с никого, защото всяко едно съобразяване после се изписва на чело. BTV също излезе с официална позиция. BTV прие оставката на господин Хикимян. Незабавно ограничи достъпа му до нюзрума на BTV и всички други ресурси на компанията и бързо информирахме вътрешната общност и широката общественост за неговото напускане. BTV Media Group въвежда редица мерки, които планира да приложи през предстоящия изборен сезон с цел да защити името и репутацията на BTV като една от най-обективните и надежни медии в България. Ще използваме услугите на трета страна, външна агенция, която да следи за обективността на нашето новинарско отразяване в периода на предстоящата предизборна кампания.